Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Мартин Борбуков ми е изпратил една цяла група от въпроси за поведението на автомобилите, за промяната в начина на каране на пилотите, за впечатлението от това, кой автомобил, примерно, подскача повече, кой как преминава в бавните завои, бързите завои. Говорим още и за теста в Барселона. Значи, ако трябва да обобщя с няколко думи моите впечатления от разликата в управлението, в поведението на автомобилите и от двата теста, защото пък гледах през цялото време всичко това, което става и в Бахрейн, мога да кажа следното. На първо място, примерно, бях на последните завои в Барселона. На първо място прави впечатление вниманието, с което пилотите се отнасят към това да не стъпват върху бутюрите. Причината е да не разрушават слоя въздух, който се създава под автомобилите, който създава пък силата на притискане от една страна. От друга страна, подскачането беше доста по-сериозно в Барселона, отколкото в Бахрейн. Защото говорихме за този ефект в отговор на други ваши въпроси. Това прекъсване на въздушния поток под автомобила, залепването отново, което става неконтролируемо. Спомняте си, миналата година Мерцедес правеха умишлено така нареченото запечатване на дифузиора. Колата слизаше толкова ниско направите над асфалта, че въздушния поток към дифузиора буквално прекъсваше. Това подобряваше проникването във въздуха. Сега подобен ефект обаче не може да се получи по същия начин. Ти да си по-бърз направите сега. Идва този ефект на прекъсване на струята, на залепване отново и това подскачане, което всъщност е доста негативно. То би могло да се реши с повдигане на колата, с твърдяване още на окачването, но това пък значи да загуби скорост в бавните завои. Като цяло пилотите в Барселона специално започваха да спират малко по-рано, много по-чисти линии. Макс Верстапен, например, дори изглеждаше като пилот, който не контролира автомобила по начина, по който сме свикнали той да го прави по-агресивно, да влезе в завоя, да атакува и да работи с задната част на колата, която беше толкова повдигната. Сега, след Бахрейн се говореше доста, че може би Red Bull отново ще започват по някакъв начин да използват наклонено шаси, което обаче как точно ще се случи при положение, че ти искаш да затвориш пода на колата, за да имаш хубав прилепящ ефект. Последното нововведение, което въведоха в последния ден с тази чупка на пода, те допълнителни елементи, за да затварят пода, също не говори в тази посока, но кой знае, наистина е много трудно да прогнозираме как ще се развиват автомобилите от тук насетне. Наблюдавайки движението на правите, също там има още неразкрит потенциал. Колите ще се изчистват, състезания за състезание ще стават много по-бързи от това, което виждаме в момента. Нищо, че са реално над 50 кг, ще бъдат по-тежки от тия, които бяха до миналата година. Използването на гумите също ще се подобри, защото сега всички малко или повече бяха по-концентрирани върху това да видят как работи аеродинамиката, съвпадат ли данните с тия, които имат от аеротунела, изобщо получава ли се ефекта, който са търсили и по един или по друг начин си мисля, че все още сме в много ранна фаза на изучаване на тези автомобили. Самите екипи трябва да разкрият потенциала на автомобилите. Има въпрос за поведението на трети завой. Бях ли на трети завой в Барселона? Знаете, това е една много бърза крива надясно. Вижда се как автомобилите още в самото начало прилепват за пистата и държат тази крива без никакъв проблем. И там нямаше пропозинг, там нямаше подскачане на колите. Просто идеална линия на движение. Въпросът обаче от тук насетне е примерно как ти се справиш с турбулентния поток от гумите, когато те са леко подъгъл. И тук трябва да се изчисти също начина на работа на автомобила. Но пак се връщам. Наобщо казано, линиите на движение са по-чисти, всички са по-внимателни, стъпването върху бордюрите вероятно ще бъде по-малко. То ще бъде по-малко, защото сега новите изисквания на рейс контрола да видим какви ще бъдат, къде пак ще се преминава ограничение на пистата, по какъв начин. В Бахрейн всички бяха доста по-агресивни с преминаването на част от завоите. Видяха и друго, което също не се очакваше, че независимо от факта, че колите са по-големи, по-тежки, вятъра
пак оказва много съществено въздействие върху преминаването им на всеки един завой. Кой как ще реши и този проблем е много интересно. При нестабилност на спиране, дали има и колко време се губи, трудно е да се каже, защото колите започват да спират една стъпка по-рано. Нормално е. Те са по-тежки, по-инертни и ти трябва да се съобрази с това как ще ги натовариш, гумите по какъв начин ще използваш. И тук също има промяна в техниката на каране. Честно казано, след първите тестове още в Барселона, така говорихме, че факта, че примерно Мерцедес използва концепция с хоризонтално шаси, което слиза съвсем близо до пистата до миналия сезон, може би им даваше някакво предимство срещу Red Bull при смяната на правилата, но не изглежда да е съвсем така. Red Bull сега след края на тестовете в началото на сезона изглеждат с един автомобил, който стои доста по-меко на пистата, по-стабилно на пистата, но пак казвам, всичко е в много, много ранна фаза. Ще има промяна, разбира се, и на начина на каране, и на начина на настройване на автомобилите, и затова е и толкова интересно винаги преди всеки един сезон в Формула 1. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.